Добро утро с първите за деня новини по света у нас. 4375 са новите случаи на коронавирус у нас през последното денонощие или близо 26% от направените 17120 теста. В болница са 9125 души, от тях 743 са в интензивни отделения. Починали за денонощието са 106 души, докато излекуваните са 2709. Броят на вакцинираните у нас надхвърли 400 000 души с поставените над 12 500 дози през последното денонощие. Натискът на епидемията принуди властите да вземат мерки по места. Създава се и специализиран съвет към Министерството на здравеопазването, който ще следи бременните жени с COVID в цялата страна и ще помага в лечението им, след като случаите зачестиха. Затегнаха противоепидемичните мерки в Бургас заради ръста на заболели. Градът е на първо място по заболеваемост в страната. В Бургас влязоха в сила вечерен час за всички лица под 18 години. Те нямат право да са навън без възрастен предложител след 20 часа вечерта и преди 6 сутринта. Сред новите ограничения са и задължително носене на маски на открито на обществени места. Естествено, всички проверки ще имат както превантивен характер, така и санкционен. В смисъл такъв, че естествено, че ако някой не е уведомен или някой не знае, естествено ще му бъде правена забележка. Днес се очаква от прокуратурата да дадат повече информация след стрелбата в Стара Загора, при която един човек беше убит. Инцидентът стана в офис за бързи кредити. Има задържан по случая. Загиналият е на 40 години и е криминално проявен. Имало е няколко човека в офиса. Единият от тях е извадил оръжие и е стрелял. Все още не е ясно какъв е мотивът за стрелбата. Лидерите от Европейския съюз се събират на виртуален форум. Американският президент Джо Байден ще се включи в срещата, в която се очаква да участва и премиерът Бойко Борисов. Байден и европейските лидери ще представят идеите си за бъдещето си сътрудничество. Евролидерите ще обсъдят вакцинационните кампании в държавите от Евросъюза, увеличаването на доставките на ваксини и осигуряването на по-голяма прозрачност и предвидимост на доставките. Те ще разгледат и сертификатите за COVID-19, които се очаква да станат факт до лятото и да улеснят пътуванията и туризма. Част от дневния ред на срещата са и отношенията с Русия, както и вариантите за засилване на сътрудничеството с Турция. Правителството в Румъния обмисля промяна на учебните срокове заради растящия брой на заразени с COVID-19. Увеличават се и случаите на ученици с коронавирус. Министърът на образованието предлага великденската ваканция да бъде удължена. Това ще доведе до изместване на датите за матурите. И най-вероятно те ще се проведат в средата на месец юни. Заради дългата великденска ваканция учебната година може би ще бъде удължена с 2 седмици. И накрая информация за пътната обстановка. Заради снегопочистване се ограничава движението на моторни превозни средства над 12 тона с ремаркета и полуремаркета по пътя Девин-Михалково. Възстановено е преминаването през прохода на Републиката, където през нощта имаше аварирал тежкотоварен автомобил. И още някои ограничения. Движението по магистрала Тракия в участъка между 209 и 225 км е само в активните ленти в двете посоки поради ремонт в средната разделителна ивица. Карайте внимателно в тунел Витиня в посока Варна. Електрозахранването там ще бъде спирано по определени участъци заради ремонт на ел-инсталацията в тунела. Още проверена актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Павлета, отива ли си вече зимата най-накрая? Да, можем да кажем, че поне през почивните дни времето вече ще бъде определено по-пролетно по отношение на количеството слънчеви лъчи, които ще имаме в страната и също така по-високите температури. Така че по-хубаво време ни очаква към края на тази седмица. Подробностите вижте сега в прогнозата.
Добро утро! Температурите тази сутрин в почти цялата страна са под нулата. Минималните днес ще бъдат като цяло в интервала между минус 6 и минус 1 градуса, но на отделни места по високите полета на Западна България ще паднат и до минус 8, минус 10 градуса. И днес облачността над по-голямата част от страната ще се задържи значителна с временни разкъсвания над Западна България. А все още на отделни места в източните, както и в планинските райони ще превалява слаб сняг. Максималните температури ще са предимно между 3 и 8 градуса. В планините все още на отделни места ще превалява слаб сняг, ще духа умерен по билата и силен вятър от север-северозапад. Максимални температури по върховете днес минус 13, минус 15 градуса. В курортите след обед ще около минус 4, минус 5 градуса. В района на Леко около минус 9 градуса. След интензивните снеговалежи от последните дни, лавинната опасност в високите части на планините е изключително сериозна. И в останалата част от Балканите ще се задържи предимно облачно и студено. На места в източните райони от полуострова ще превалява сняг, а в Гърция и Егейско море дъжд, но до вечерта и там за кратко ще премине в сняг. В западните райони на континента и в Германия облачността ще е значителна, но ще се задържи почти без валежи. Предимно слънчево ще бъде на Пиренейския полуостров, в Централна Европа и Италия. А в източната част на континента времето ще бъде облачно, в Европейска Русия и мъгливо, в източна Украина ще превалява сняг. У нас утре в Западна България ще има повече слънчеви часове, докато на изток ще остане с по-често значителна облачност, но почти без валежи. Ще започне и затопляне. В събота максималните температури ще достигат между 10 и 15 градуса. В началото на следващата седмица на отделни места е възможно да превали слаб дъжд. Такава е прогнозата за времето. Хриси, към теб.